На последното редовно заседание общинските съветници приеха актуализацията на бюджета на община Видин и промяна на поименния списък за капиталовите разходи за 2021. Това бе необходимо поради постъпили приходи от продажба на нефинансови активи към 30 юни тази година в размер на около 248 000 лева, които не са заложени в началния план по бюджета на община Видин. Те са формирани от продажба на сгради и на земя. Ами винаги има продажба на общински имоти и ние не можем да се развиваме като община без да помагаме на фирмите и на гражданите, като и продаваме имоти, и то става въпрос за техни, за такива имоти, които не носят нищо на общината. В случая ние разрешихме да бъде продаден на търг два имота в комплекс строител, които така и така не се използват за нищо. Тоест, те в момента не носят никакви активи на общината, а има определени граждани и фирми, които искат да ги закупят. И нищо лошо в това там да бъдат построени жилища или някакви други магазини и така нататък, каквото решат хората, които ще ги закупят. Няма как да се развиваме като община без да извършваме продажби, категоричен бе председателя на местния парламент. Искам тук да успокоя зрителите, че няма как да бъде декапитализирана общината. Това го слушам от 20 години. Ние в момента имаме огромни активи, по-голяма част от които нищо не ни носят. Ще ти дам само пример на зрителите, за да са наясно. Община Видин разполага с около 20 000 декара земеделска земя. Казвам около, защото те бяха повече. Преди 2-3 години продавахме 1200 декара, ако не ме лъжи памета. Съдия изпълнител в по-миналия мандат продаде някой от тях, но от тези около 20 000 декара ние получаваме пари от много малко от тях, защото другите са малки, разпокъсани, маломерни, разположени в имоти на земеделски производители. Някои ги обработват без дори да заплащат, защото те са по 100 квадрата, по 1 декар, по 2 декара. И мисля, че те трябва да бъдат продадени, защото първо ще се помогне на земеделците наистина да си уредят тези техни блокове, там където ние имаме 1, 2 или 3 декара в блок на някой земеделец, и друго ще постъпят някакви пари в община Видин, което не е за подценяване. Така че всички активи, които не носят нищо, не виждам нищо лошо да бъдат продадени. След гласуваната промяна в поименния списък за капиталови разходи бяха заделени близо 186 000 лева за основен ремонт на общинските жилища в видинските квартали Гео Милев и Строител. Сумата е одобрена въпреки съпротивата на част от общинските съветници и отказа им да подкрепят направеното предложение. Най-изобително за мен е това, че бяха точно тези, които твърдят, че много са социално насочени и много са социално слабите, много за държат на тях и искат да се чувстват комфортно. Това беше групата на БСП и хората около бившия кмет. Изумително беше, че групата на БСП гласува по този начин. Този път гласува абсолютно монолитно. Явно тези двама-трима съветници, които миналия път не се получиха на общата политика, сега са вкарани в правия път, но това са тяхни проблеми. За мен това е изумително поведение, но пък от друга страна, ако не беше така групата на БСП, т.е. ако не нямаха такова ръководство, ние нямаше два последователи мандата, коалицията около СДС да ги бие на избори. Нали, то не говоря за кмет, а говоря за чисто партийните избори, които са брой на общински съветници. Ние два поредни избори имаме повече общински съветници от БСП. Очакванията са ремонтът на общинските жилища да бъде извършен до края на месец октомври. Наймателите искат нещо много просто, да ни тикат покривите. И в момента е пусканата обществена поръчка. Мисля, че съвсем скоро в рамките на този месец до края ще бъде избран изпълнител и следващия месец ще бъдат отстранени тези течове и ще бъдат отремонтирани покривите. Тоест, докато започне сезона, наистина дъждовния сезон, се надявам да се случи това. Като цяло, Геннадий Велков даде добра оценка за работата на ръководени от него Общински съвет през изминалите 2 години. Общински съвет е добър. Винаги съм казал, че е добър. Има хора, които, би казал, почти всички от общинските съветници са изключително стойности. Всеки от тях си е намерил мястото в работата, в живота и така нататък. И мисля, че тези хора могат много. Понякога партийните пристрастия, това, че има камери по време на заседанието,
така и някои хора да се държат по много по-различен начин, защото аз, когато сме само с общинските съветници, нямам никакви проблеми и си се движат съвсем нормално нещата. След това вече на самите заседания определени хора се държат по много по-различен начин. Велков не крие, че понякога е трудно да бъде постигнат консенсус с общинските съветници. Консенсус е труден да бъде постигнат, защото има една група общински съветници, които не искат нищо да не се случват в община Видин, и то е най-вече заради собствената неудовлетвореност от това, че те не са постигнали каквото да си искали и не са били избрани на определен пост. Но пък винаги има достатъчно мнозинство, което да приема всичко необходимо, и сега, въпреки че гласуваха цялата група на БСП против предложението за актуализация на бюджета и капиталовите разходи, то беше прието с достатъчно мнозинство. Моята работа е да осигурявам мнозинство и мисля, че за сега се справям добре, каза в заключение председателят на Общинския съвет.